Здравейте отново! Днес искам да кажа няколко думи за мултитаскинга и как той влияе на нашата психика. Мултитаскинга е едно явление, което е познато в наши дни и за жалост много хора са изпитвали негативните ефекти от него, а именно изтощената психика. Защо е така? Защото както имаме физическа енергия, по същия начин имаме и психическа енергия. И когато правим така наречения мултитаскинг, ние всъщност изхабяваме своята психическа енергия. А защо е така? Защото мултитаскинга всъщност не е правене на две неща едновременно, а е бързо правене на две неща паралелно, като привключваме своето внимание от едното нещо на другото. Така страда и резултата, от което постигаме, страда и нашата психика. Защото е доказано, че няма как да правим две неща паралелно. Единственото, което можем, е да прехвърляме супер бързо вниманието от едното на другото нещо, което ни изтощава. Самото прехвърляне изтощава нашата психика. Затова, моят съвет към вас е, ако се почувствате изморени, не правете мултитаскинг, защото той натоварва допълнително вашата психика и източва вашата психическа енергия, като резултата е умора. Това е, благодаря, всичко добро!